Правя едно бързо включване, само да поясня някои неща. Както забелязахте, скоро време не съм качвал видеа. Причината е, че влязах в един омагесен кръг, който е обслужване на струга. Като цяло съм разглобил супорта на струга и доста работа имаше тук. А и като цяло нямам никакво време да работя в работилницата, почти никакво време. Но да бързо да поясня, преди малко повече от година и половина се прибрах от чужбина, след дълъг горбет и спестяванията ми свършиха. Това е самата истина. Наложи се да започна работа тук и предпочитах да хвана тази работа, защото имам много свободно време покрай нея. Едно време да мога да движа работата тук с канала и работилницата и отделно да идват някакви средства. Но работата ми е много ниско заплатена, няма какво да ви казвам сега да се оплаквам. И като цяло нямаме средства вече да движа по-бързо всичко. Но заплатата ми стига да оставя вкъщи лев, да покрия малко от нуждите, които имам. Не мога да покрия всичките си, естествено, не ми достигат. Да си платя найема на работилницата, тока на работилницата и горе-долу се занулявам почти всеки месец. И затова и нямам средства да купувам материали. И като цяло затова и се движи всичко по-бавно вече. И така ще е да напред, докато поне не се подредя в работилницата да направя някои неща, които са ми много важни, за да мога да почна да работя. Нямаме работа и взимам все някакви такива малки пръчки, като стилашчета, рафчета, нещо от този тип, за да мога да ги изпълня. Доскоро работилницата беше заета, от озеря точно зад мен имаше един голям бойлер, знаете за какво става, просто вече го няма, ура, другари. Но пак има още неща, които искам да махна от тук, те са на хазяина ми, но и до това ще стигнем. В момента правя обслужване на супорта, както казах преди малко. Няма да ви занимавам да ви кажа какво съм направил до момента, но имам още доста работа. Тук трябва да сложа кече, което да бърши паралелите на струга, а аз не знам какво да сложа. И ако някой знае какво трябва да се сложи, моля препоръчайте ми, пишете в коментарите отдолу в това видео. Това ще ми помогне много да знам какво кече тук да сложа, където бърши паралелите от абразив, стружки и така нататък. Това повече абразив по този струк няма да има, но от стружки. Така, това е новото попълнение. Може би го видяхте в предходното видео. Много съм доволен от тая ми нова придобивка. Трябва да и за нея ще направя видео, като я обслужвам и вкарам в експлоатация. Машината работи. Шмиргела е просто супер. Винаги съм си мечтал да имам истински шмиргел, хора. Това е просто не мога да ви кажа колко съм щастлив. Шмиргела е 71 година и тежи 390 кг към 400 кг. Наистина истински шмиргел. За в бъдеще искам да направя 3 заваръчни маси, но ще започна с 2. Като цяло трябваше да започна с една, да се взема материал само от едната и оттам нататък да правя другите, но тогава имах пари. Дойдоха едни пари, които реших да взема материал за двете. И може би е хубаво, че го направих, защото после вече няма да имам никакви пари. Но от тези два листа ще направя заваръчни маси хубави. Там уния шини, коравите, където ги виждате, те са също част. Те ще влязат отдолу в рамата на тая маса. Този материал го купих по погрешка. Много голяма грешка направих. Но да не ви обяснявам сега. Ето ги заваръчните ключки. Вики бито го няма, защото най-вероятно ще го подаря на един приятел. Той има нужда от заваръчна машина, а не може да си позволи, а аз имам 2. Най-вероятно ще му подаря Викито, но поне не сега, докато не съм започнал да работя, да видя дали да имам резервен вариант като цяло, ако някой машина даде багажа, да почна с другата. За бъдеще също мога да направя някакъв апгрейд на този флипер. Един приятел от Пловдив каза, че ще ми даде флипер, ако е ниско обортен, такъв, който да реже с
с диска за твърдотворни пластини, като го казва студено рязане, ще е много добре, но поне по моите наблюдения по снимките, които видях, то е с предавателно число за повишаване на оборотите, което няма да може да се сложи такъв диск, но пак ще е подарък, нали, за което съм изключително благодарен. Има много готини хора, между другото, да ви кажа. Много хора ми помагат тук за работилницата, материал ми дават, както видяхте тези магарите ги направих буквално за без пари. Да се вика, само отдолу кутиите, само кутиите платих. Тези, които са затворените профили. Всичко друго е горе-долу подарък. И крепежни елементи ми дават, това приятелче там, а пък дори още това просто за мен е приятел, защото наистина приятелски се държа, още даже не сме се виждали. Страхотен човек е, много услуги ми прави и то от дистанция с неговия сътрудник и затова много им благодаря на тези две момчета. Кънчо, Адашче, благодаря ви много пак за всичко, което правите за мене. Това ми е компресорчето. Ето го струга сега в момента да ви го покажа. Супортната дъска е свалена. А този струк буквално го изгладувах, за да успея да си го купя. Нали, благодарен съм, че човека ми го даде на изплащане, от който го купих. Но за да го купя, трябваше да натваря хората, които бяха около мене, за които съм изключително благодарен на майка ми, на брат ми. Изключително благодарен съм, че ме търпяха, докато успея да го изплатя. По образование съм стругаров резист, между другото. Такава ми е специалността. По образование обаче никакъв стругар не съм, нито фрезист. Искам да ви кажа, че нямам никаква практика. Единствената практика, която имам е на този струк. Малко съм пипал преди това, нали, струк и практиката в училище. Нали, когато учех аз, имаше практика. И още след казармата някъде ми излезе мечта. Мечтаях си да си имам собствена такава машина, да мога да си работя на нея, нали. Може да съм го сгладувал от този струк, но ми е сбъдната мечта. Мога да кажа, че състоянието му е прилично зле. Става въпрос, не е обслужван, не е пазен и доста е блъскан, но пък за сметка на това годините му са малко, не е много стар струга. Като цяло най-важното, паралелите са горе-долу в добро състояние. Това значи, че като се обслужи, като се ремонтира малко и ще има много хляб в него, много живот още. Доста голямо чистене падна, но тук трябва да го изчистя още. Има доста за чистене. Ще го видите в, може би, следващото видео, когато завърша с ремонта на съпорта. Но няма да стане скоро време, пак казвам ви. Но надявам се всичко да продължи, като съм го планирал. Много искам да поддържам този YouTube канал, наистина. За мен лично е много важно да предавам моя опит, да показвам това, което се получава в работата, като се получават грешки и вие да знаете да ги виждате тези грешки и така нататък. Горе-долу всичко, всяко едно нещо, което съм грешил, съм го показал. Освен магарите, на магарите допуснах една грешка, която ще ви покажа друг път. Нали, това е много тъпа грешка, която направих, между другото. Но няма значение, това е поправимо. Като цяло и идеята ми за магарите да бяха да бъдат по съвсем различен начин. Сега много важно е преди да почна следващите проекти, които ще са масата и най-вероятно може да бързо да обслужа и да вкарам в експлоатация и шмиргела. Но най-вероятно няма да е така, защото искам да завърша с масите, заваръчните маси, за да мога почна да поемам по-голям обем от работа. Евентуално ако дойде някакъв такъв, който силно се надявам, да мога почна да работя. Нали, това ми беше идеята, не искам да работя за хората, искам да работя за себе си. Всеки един човек, който работи за себе си, знае за какво говоря. Нали, може да няма, може да се получава така, че да нямаш работа, нали, по-малко средства, в един момент ще дойдеш, ще имаш работа, ще имаш повече средства, но друго е, когато работиш за себе си. По съвсем различен начин мисли човек тогава и по съвсем различен начин се труди. Нали, всеки, който работи за себе си, знае за какво става въпрос, пак го казвам. Нали, имах опцията да почна много добре платена работа като заварчик,
Но не искам да заварям за без пари тук в България. Сега дори 3000, 3500 не ми дадат, няма да заварям за такива пари тук в България. Казвам го, нали, дори 3500 някой да ми дава като заварчик, нали, да заварям, няма да заварям за тия пари, защото който знае вредите от заварянето, и то индустриално заваряне, нали, не приказвам за нещо, което се заваря, да заваряш примерно на 100 ампера цял ден, нали, толкова няма нищо. Ама който пердаш на големи амперажи и който, нали, работи особено в затворени помещения, аспираторни заболявания, нали, който знае, нали, за тези, които знаят вредите от заварянето, няма да се продавам здравето, това искам да ви кажа като цяло. Избрах да започна по-ниско платена работа, да мога покривам нуждите си като тук наема, ток, да плащам, да оставям в къщи някой лев и да мога покривам някой от собственото нужди. Нали, най-малкото, което е да сложа гориво на колата. Но няма да е така още дълго време. Предполагам, че когато вече почна тук да идва работа, съвсем ще е по-различно всичко. Нали, тогава ще има много повече видеа, много повече практика. Имам за идея да направя и видеа с техники на заваряне, които умея аз. Това съм го казвал и преди. Но няма значение, може и да не стигна до там, както се казва, но до последно няма да се предам хора. Това вкарах последните си 8-10 години от живота си, вкарах в това нещо тук в момента, което правя. И го правя за всички нас, нали, за всички, всеки един, който работи тази работа, нали. За всички го правя. Не го правя за мене си, естествено, защото искам да споделя моя опит. Къде греша, нали, някои неща, които знам как се правят, как ги правя, когато правих вратата, как спънах кривините с самата ламарина, нали, това нещо не го знаех тогава. Нали. Сега, който се занимава с тази работа, сигурно го е пробвал и сигурно знае, че става тази работа, но като цяло съм работил предимно индустриално заваряне и индустриален монтаж. Това е, надявам се да се видим в скоро време.